Телевизия Европа, свободна зона. Нека все пак да ви кажа, че освен по телевизията може да ни слушате и в ефира на Радио Европа новините сега. 105.6 МГц за района на София. До границата на стадиона на Локо София може да ни слушате, разбира се. Което е също много показателно. Аз съм Георги Коритаров, Зорница Илиева е мой гост. Сашо е оператор, който штракаше с кастанет и сетих се сам. Ето така. Сега продължаваме разговора за Македония. По-близки ли ще стават България и Македония след всичко това, което се случва като процес? Промяната на Конституцията и в контекста на тези четири условия, които смината депутати от ВМРО бивши оповестиха. Те не са само от ВМРО. Но така, от групата на ВМРО, на тези, които други партии, да, които приеха, но процесът продължава, между другото, той не е окончателен, вие много добре знаете, че сега има 15 дни, но доста по-рано ще се внесат пък предложенията на правителството, конкретните, които трябва да влязат като промяна в самата конституция, да. Предполага се, че ще се внесат и тези договорени условия на осмината, нали? Да. Депутати, които са вече изключени от партиите си. Също след и ще има гласуване, но тая вече е 50+1, нали, процента. И след това окончателното приемане, където също ще се искат две трети. Да. Това е процес. А какво значи всъщност Бадентерово мнозинство? Точно това мнозинство. Не, защото те казват мнозинство от две трети, двотретинско мнозинство и освен това Бадентерово. Знаете ли, доколкото... Да не би да става дума поименно... То беше поименно самото гласуване. Сега беше така, поименно. Така, то беше поименно по тъмни доби, както се казва, след хиляди разговори по коридорите, за които беше ясно, че последни оговорки тъкът. Да, нали, както и да е. На каквото и да означава, ще разберем. Така, ще попитаме... Да, но веднага излезе, нали, информацията, какво са казали от... Примерно Груевски си гласува против, независимо, че той също от тези от затвора. Да. Той ще си влезе в затвора най-вероятно. Да, за две години има присъда. Съмнявам се след призивите за помирение и вижте с какви топли слова Зоран Заев се отнася към опозицията, защото опозицията е в тежка ситуация в момента. Тя трябва да съхрани подкрепата на поддръжниците си, а те са гневни. В голямата си част. И вижте дори призивите, които отправят към Георги Иванов. Забележете, президент им си мълчи. Онзи активен президент. Призив, да. Това обаче не е... Това, и знаете ли какви призиви има? Знам, да въведе военно положение, да изкара които войска. Са, което, разбира се, са екстремни такива призиви. Не, нали? Тук които... нещо много интересно. Преди гласуването имаше един призив, кога ли казва, ще актуализира обещанията, които му е дал Зоран Заев. Зоран Заев беше дал писмени гаранции, преди да стане премиер, че по никакъв начин няма да променя конституцията. Да, да. Това се припомня непрекъснато сега, в последните 24 часа, първо. И второ, призивите за помирение. За това, че ще има специална декларация за това помирение, изготвена в рамките на 30 дни, говори, че ситуацията е тревожна в Македония, независимо от... Разбирате ли, нямаше фойерверки и празненства по няма повод. Няма как да има, няма защото как това е наистина... Политическите партии са разделени. Безпрецедентно, да. В... Каква е тази Европа, си, да, която, да, допуска и такива неща? Мицотакис по същия начин, да, реагира. И кои първи поздравиха Зоран Заев? Еди Рама, Хашим Тачи, нашия министър Захариева. И съответно... Министъра обаче, Бойко Борисов не е, той е в го е поздравил. Няма значение той къде. В чужбина, да. Така, той има известни свои виждания по въпроса, които много тактично предпочита да ни изказва. Така, президента е, ни, президента ни, да кажем, президента поздрави, ни, но някак си също с много прецизирани слова. Много интересни слова. Да, с много прецизирани. Договор от Преспа... За нашите отношения. Премахва идеологическите препятствия и изчиства отношенията. Защо са интересни? Защото въпросът веднага, който възниква, е дали наистина е така? Точно така.
Това е въпроса и това е така, между редовете, ако се прочете, а ние имаме навика да четем придобитото едно време между редовете, какво направи Гърция, какво тя постигна, тъй като ние 10 години, тези преговори да не са от сега, Македония от 27 години независима държава, от 25 години спори с Атина за името и така нататък спора, който е, но България се отказа от участие в този спор. Съзнателно или наложено, аз не мога да кажа. Но от ние... кой спор? Спора за името и преговорите между Гърция. Чакайте. Каза, че това е двустранен въпрос между Скопие и Атина. България, която се гордя и още продължава, че е първата признала в конституционното име Македония. Остави водещата роля на Атина. А какво можеха да направят българи? Можеха като Турция и като Русия да кажат, за нас Македония си остава Република Македония. Ние не сме Русия и Турция, но можехме в един по-начален стадий да кажем, че можем да бъдем наблюдатели на този процес, преговорен, без да имаме някакъв, примерно, решаващ глас, но присъствие. Не е така. Това е едно. И първо, второ, ние не може да бъдем просто наблюдатели, а трябваше да имаме глас, защото 2012 година, и аз съм журналиста, който направи интервюто с господин Борисов тогава, първи мандат премиер, който каза, че не приемаме Северна Македония. Категорично не приемаме Северна Македония. И до сега смятам лично аз, че това име Северна Македония в стратегически план представлява до известна степен заплаха за територията на цялостна България. Ами той го е казал тогава, сега нищо не се казва. А за София сега мълчи? Изобщо в последните дни единственото, което излезе сега, поздравлението на министър Захариева за гласуването в събранието на Македония. Да ви насоча вниманието към изключително прецизното говорене на Владо Бучковски в разговора, който имахме, който на въпроса ми за смесените исторически комисии България и Македония, много тактично го казва. Договор от Преспа ще подпомогне усилията и намирането на балансирано решение. Какво значи балансирано решение? Това означава поделено, така че да бъде win-win. И Македония да спечели, и България. Нормално да спечели. Е. Компромис така. И от двете страни трябва да има. Какъв компромис трябва да направи България по темата Гоце Делчев или по темата Самуил? Как изглежда балансирано решение по този исторически казус? Единственото, което се лансира пред нашето общество е, до 45-та година сме имали обща история, и след 45-та година право, нали, на населението в повърдарието да приеме каквото преценява, че е в интерес на държавата Република Македония. Тогава не се е казвала Република Македония. Знаете, че Македония си променя името в състава на СФРЮ бивша, нали? След това, като беше независима Република Македония и така нататък, сега вече е Северна Македония. Но вижте, спора... Депутата Муковски, който е един от ВМРО и който да. Иронизирайки го в така социалните мрежи и сайтове в Македония, са пуснали едно клипче как пее македонския химн. И това беше за първи път чувам текста на македонския химн. А това е държавния химн, това е държавния музикален знак на Република Има Македония. Има чувство за хумор. В химна пише... Знамето над Крушевската република, героите на Македония, Гоце Делчев, Сандански, е как? Как ние тогава, да се примирим? Не да се примирим. И да го приемеме. Въпросът е на друг тип избор. Ако ние няма да се примиряваме и да го приемаме, това означава вечен скандал. Ако обаче ние намерим аргументи, с които без да го наричаме примиряване, а просто го наричаме обща история в смисъла на поделена интерпретация, всеки да казва каквото си иска. Така както подписахме нашето споразумение на всеки на собствения си език. Еми тогава обаче няма смисъл от комисии. Защото комисиите най-много да доведат до скандал. Ама те това ще, оттам ще се стигна, а те могат да си заседават из години, те нямат срок. До години, ще стане следното. Политиците ще кажат, еми те историците не можаха да се разберат и ще го отнесе Ангел Димитров. Ама естествено, те затова го направиха политиците. За какво мислите за друго? Да прехвърлят топката горещата върху историците и да взимат защото политическите решения.
ако Македония получи, и това ще бъде съвсем обосновано, политическа легитимност, европейска, натовска... Нека говорим за натовска, защото за европейска дори нещата само на... така, стоят няма малко значение, по-различно. Но така или иначе ще почне процес на преговори. Те ще станат член на НАТО. Дори само това... много бързо трябва да станат, това е натиска. Дори само това им дава абсолютна легитимност и право да си отстояват своето тълкуване. В Македония вие много добре знаете, че в Криволакси има военна база, там се вее едно огромно знаме американско. От 95-та година, 1995-та. Така, едно огромно, другото, сигурно сте го виждали. Бучковски беше военен министър по това да, време. Да, той беше между другото военен министър и в правителството на Любчо Георгиевски и след това в правителството на СДСМ. Коалиционното правителство. Точно така, но американското знаме отдавна се вее там. Натиска е бързо да стане, защото на НАТО южния фланг му трябва на Балканите и натиска е огромен. Да. Но Македония се надява, че чрез членството в НАТО ще се стопират едни процеси там на разделени на етно-религиозна основа и на тези амбиции на албанците, които могат да доведат до кантонизиране или федерализация на държавата. Сега, тук е другия проблем, че дали това членство в НАТО наистина ще стопира тези процеси или просто ще ги отложи. Защото, забележете, след това мнозинство, което се ще... получи в парламента, винаги казвам събранието, какво казаха някои от албанските лидери, примерно на БЕСа, вие много често го цитирате, един от лидерите в БЕСа, Касими, който казва: сега е момента при такова мнозинство да поставим и да се гласуват албанските искания. Не само за езика, но и за на територията. Точно, народ, да. И тук вече възниква въпроса. Добре, но все още има селища в Македония, където албанците са не малцинство, просто ги няма. И включително, както напоследък някой припомни, родния град или по-точно село там на Зоран Заев, Струмица и селата около не, там няма албанци. Те как ще приемат албанския език да бъде държавнотворен? Не става дума да го приемат. Просто не, той ще бъде задължителен, примерно в Канада, както френският и английски, независимо, че само в Квебек се говори френски, но това са двата официални езика. Това е въпрос на философия на държавността за Македония. Разбира се, това това е по-нататък. Освен това, какво каза Артам Груби, това трябва да бъде следено много внимателно. Демократичният съюз за интеграция категорично ще бъде гарант да не се поставят никакви албански искания, които биха попречили на промяната на конституция. Но са поставили условия на Зоран Заев при евентуалните бъдещи избори, 30 души депутати албанци да влязат в листите задължително и те са от, забележете кои градове, Гостивар, Тетото, Охрид и Западно Скопие. Ключови градове. Това, че Тетово... В СДСМ листите да влязат. Разбира се. Плюс отделните листи на... Разбира се. Така че има си процеси в Македония, които текат паралелно с това, тази стратегическа цел, членството в НАТО. За Европейския съюз ще се говори малко по-късно. Нали? И другите процеси, които текат на Балканите. Забележете какво става между Прищина и Белград. Обявеното падане на освен армията на Косово, това ще стане. Да. Просто изказването на американския посланик Белград, който предизвика буря, нали, включително и реакция на президента Вучич в Сърбия, че Косово е независима държава. Обаче в Белград това не е прието. И какво отговаря Дачич? Защо преговарят с нас американци, след като те така и така са признали Прищина за независима държава? За какво нас ни натискат тук и ние да дадеме път да станат членове на ООН? Да го реализират. И ще се реализира. А другия въпрос, падането на границата между Албания и Косово, това няма ли да засегне Македония? Вижте, това са процеси, които трябва да се следят много внимателно и които неминуемо ще се отразят на Македония. Така че затова в Македония няма така фойерверки и голяма радост. Гнева съществува в една голяма част от македонските граждани. НАТО като организация... Може би ще гарантира
Териториалната цялост. Да. Това, което между другото в Преспанския договор е записано да се гарантират границите и териториалната цялост. И то това е част от ролята, която Гърция ще играе. Гърция ще стане основен гарант. Само, че и от Гърция излязоха някои други, примерно Камено, с неговия план Б, евентуален. Вие знаете, в този план Б той включва и Албания, и Сърбия, а за България няма дума. Как има дума? Как да няма? Някои гръцки медии казват, вижте, други не. Пише го, аз го четох. И аз го четох и в един и в другия вариант. Обаче, вижте колко интересно. Като се замислим, членство в НАТО не изключва план Б. План Б може да бъде едно допълнение. Ето за това го споменавам. Към членство в НАТО. Ето за това го споменавам. Защото е много вероятно тези процеси, които в момента текат в Скопие, много е сложни. План Б не е лошо, ако се съчетае с членство в НАТО. Това означава гарантиране допълнително на териториална цялост. Така, на държава. Не намеса в така наречени малцинства в другите държави, което Македония го е приела. Знаете, че ние имахме проблем в това отношение. А как точно го е приела Македония, след като още Любчо Георгиевски, когато се подписва декларацията и той се връща в Скопие и го питат, защо се отказахте от защита на права на малцинства? И той казва, ама защото това вече не е проблем на междудържавни отношения, а на Европейския съд по правата на човека в Страсбург, тъй като правото на самоопределение е гарантирано. Нали, тук примерно има колко 5-6 хиляди души, които се самоопределят при преброяване като македонци в България. Тези хора, ако им бъдат нарушавани права, имат правото да се обръщат към Европейския съд. Но в Преспанския договор пишат за тези граждани, се допуска подпомагане и съответно запазване на гражданските им права. Ами точно, да, така. Ами без, това е също. Без намеса. Намеса като малцинства. Ами, тоест, намерене компромиса. Не, това значи следното. Държавата Македония не се намесва пряко точно като така държава. Точно така. Но тези хора имат правото да се обръщат към Европейския съд. Не е записано, е, да, как, да кажем. Е, то не е записано. Колко дела губи България по темата Омо или Демпирин? Айде да не вадиме скелети от гардероба. Какви скелети? Защото, губи ли дела? Губи. Защото това са наистина скелети. А Брюксел или съдът в Хага е доказвал... Не Хага, Страсбург. Страсбург Хага е... Да, Международния съд. Е доказал, че по-скоро решенията са политически, отколкото... Добре, политически. Той ли е съда? Той е съда. Добре, съгласен съм. Съдът ни? Вече не. Вече не, защото то вече няма не какво. Еми, значи сме се справили с ситуацията. Не сме се справили. А, не казвайте така, защото ние се надяваме, да, че се с тези договор, който сме подписали с Македония, нищо подобно, мълчанието, което сме запазваме в момента, ще имаме така едни нормални отношения, които на битово ниво съществуват. Е, това на битово ниво няма никакво значение. Да, както каза, е вижте, тема... както каза Мило Джуканович, аз съм много смел балкански лидер, защото взимам решения въпреки мнението на 80% от моя народ. И го каза в момента, в момента, в който Черна гора стана член на НАТО. Виждате ли? Откровено, точно... То така се прави. Това точно е лидерство. А, така? Не да така, ти че... свиркат разни... Както в момента се призовават в Скопие да излизат на протести при всяко заседание на Събранието или парламента при гласуването на тези точки, които са и така нататък за тия до нова година трябва да го решат този въпрос. Нали? Януари месец вече Македония е начисто и да прехвърли топката на парламента в Атина, в Гърция. Където също ще има дебати. Целта е преди европейските избори всичко това да е приключило, едно. И второ, преговорите с НАТО се водят, членството е осигурено на 100%, а Русия, че казва, че ние признаваме, както между другото и Анкара, Република Македония, и всичко останало е намеса във вътрешни дела, това си остава мнение на Външно министерство на Русия. Да кажем, че Русия има влияние на Балканите, в Македония, или че действа, и виждате как се реализират други планове. Да.
Македония затваря онзи обръч на НАТО. Окончателно. И този тил, който предполагам, че Русия искала да осигури на Белград, да не остане изолиран само в момента, поставя другия въпрос, до кога ще издържи Вучич. Като ми зазвучат кастанетите на Сашо и ми идва на ум поезията на Гарсия Лорка, защото тя е неотделима от испанските кастанети. Това е преди новините. Quando yo me muero, enterradme con mi guitarra, bailo arena. Което означава, когато умра, погребете ме в речния пясък с моята китара, Лорка. И затова си остава вечен. Вечен си остава, както вечни са и новините, който и да ги чете.